инженер физик Огнян Огнянов, високотехнологичен експерт, преподавател по киберсигурност в УНСС. Бих искала да ви поканя да се присъедините към обсъждането. Благодаря за което. Даже съм подготвил една презентация с малко видеоматериал. Моят поглед е изцяло обратен. Той е от материалистичната страна към вярата. Материалистичният поглед е брутален на фона на това, което до сега си говорим и леко ме смущава да ви го покажа, но ще ни вкара в действителността. Оттам може би ще стигнем и до идеята за какво е вяра и какво ни е необходимо. Само да подготвя презентацията. За какво ще ви представя? По принцип заглавието е киберинструменти, социални мрежи, изкуствен интелект като технология за контрол на обществото. Контрола над обществото ще е малка част от това, което ще ви говоря. По-скоро ще ви покажа как се развива съвременния свят, как се контролира и на къде върви. И ще оставим като дискусия какво би трябвало да се направи от тук нататък. Така, няколко думи. Сега, новите технологии, които напоследък се развиват, напоследък имам предвид от 30 години, поставят едни възможности, които до сега човечеството в цялата си история не е имало. Говоря технологии, които дават възможност за почти тотален контрол върху всичко. Информация върху хората, контрол върху тяхното поведение, контрол върху тяхната, ако щете, идеология, сега за вяра не съм сигурен. Но това ни поставя в съвсем друг контекст. Такова чудо в човешката история до сега не е съществувало. И проблемите, които възникват от тази неограничена почти възможност, ни създават много нови предизвикателства. Сега, кое е интересно при новите технологии? Мощта е почти неограничена. Ще ви покажа конкретно, за да видите за какво става въпрос. Въпросът е, че това не е една мощ, която е извънземна, това е мощ създадена от хората, това е инструмент. Много важно е това да се разбере. За този инструмент винаги седят хора. И на практика технологията контролира всичко, но самата технология се контролира от хората. И тук е най-големия философски въпрос. Значи, единственото, което може да накара човека, който контролира технологията, да вземе решение в дадена посока, това е неговата вяра. Няма друг мотиватор, който да може да насочи решенията на човек в една или друга посока. Така че технологията, въпреки нейната огромна мощ, е само инструмент на човека, който седи зад машината и който направлява целият процес. Няколко думи за причините, защо сме стигнали до тук. В човешката история има един цикъл от около 1000 години, когато се създават принципно нови системи. Такова нещо е, да кажем, периода на Христос, такова нещо е 10 век, такова нещо и сега. Сега, тук няма да ви занимавам с икономически анализи, но най-общо причината е, че в момента човечеството стига до една ситуация, която се развива от над 30 години. Това е, че просто икономическия модел спира да работи. От над 30 години човечеството финансира развитието си с дълг. Това е огромен проблем. Всички елити го знаят, защото това е процес, който не може да продължава безкрайно. Ние сега сме почти на финалната права, може би на 1-2 години от приключването на този модел. Това са анализи, просто няма да ви занимавам с тях, световната икономика и докъде върват нещата, но това е основната причина. Просто това, което е било до сега при новите условия и технологии, вече не е приложимо. Това предизвиква нуждата от изцяло нов модел на човешкото общество, за да се адаптира към новата реалност. Тоест,
това, което го наблюдаваме като криза, то не е просто някаква деморализация, то има съвсем обективни икономически предпоставки. Какво решение ни се предлага? Сега, това не е теория на конспирацията, дето ви го показвам. В света има няколко големи групи елити, които имат различни виждания за това как трябва да се развива човечеството и какъв трябва да е новия модел на обществата. В момента между тях се води много сериозна борба за това кой модел да се наложи. И в момента има една групировка, която има преобладаващо влияние. В момента се налага почти изцяло нейния модел. С две думи, какъв е новия модел? Значи модел е нов световен ред. Какво трябва да представлява новия световен ред по вижданията на тази групировка? Най-така в изчистен вид този модел може да се види по проекта Great Reset. Това е проект, който беше представен, т.е. той се разработва от десетилетия, но беше представен на Световния икономически форум в Давос, като разписана идеологическа и икономическа теория как трябва да се развива човечеството от тук нататък. Проекта, с две думи да ви кажа какво представлява, значи това е някаква версия комунизъм 2.0, но с новите технологии и с пълен контрол върху индивида, неговите възможности и пълна информация за всеки индивид. Ще ви го покажа конкретно нататък как се осъществява тези неща. Сега, дали този модел е реален, дали ще сработи, дали няма да сработи, това е въпрос на бъдеще, но за сега това е властващата икономическа теория, която се налага. Всички наблюдаваме, че света в момента е в икономическа криза и тя тепърва ще се разрази. Тази икономическа криза до голяма степен е предизвикана, защото концепцията е, че за да се създаде новия ред, трябва да се разруши стария. Плавният преход го считат за невъзможен, поради което в момента всички мерки, които се взимат от централни банки, правителства, водят до това, че сегашният икономически модел съвсем скоро ще бъде унищожен, за да може на негово място да възникне новия. Ще ви покажа как ще се случи това. Една от основните инструменти за това разрушение и минаване към нови икономически модел са тъй наречените климатични промени, глобално затопляне. Основата за всичко това не е климата, а е въвеждането на глобален въглероден данък. Тоест това е глобална нова данъчна система. Това ще е първият световен данък, който ще се събира в универсален мащаб. До сега данъците са събирани от националните държави. Използва се опит от миналото, създава се такъв данък, въвежда се също нова глобална банкова система, която, ще ви покажа по-нататъка, се нарича криптовалути, само че не тези криптовалути, които сега масово са познати, а се нарича дигитални валути на централните банки. Ще ви покажа какво представляват и защо представляват глобална банкова система. Така, сега, за да стане възможно това, трябва да имаме възможност да контролираме едно общество, за да може да направим такава масивна трансформация. Сега, по принцип, какво е контрол върху обществото? Това не е някаква лоша дума или нещо. Като се каже контрол на обществото, хората си представят нещо ужасно. Всъщност, това е формата, под която едно общество бива организирано. Значи, без контрол обществото е хаотична маса от хора. Контрола създава възможността обществото да стане подредено, иерархично и ефективно действащо.
Сега, естествено, контрола дава и много други възможности, нещата не да се развиват непременно в положителна посока. През вековете това винаги е съществувало и единственото, което се е променило и било не контрола, са били техническите средства, с които се извършва този контрол. Това, което е интересно в днешно време, е, че тези средства стават с огромна мощ заради новите технологии. Така, най-общо какви са механизмите? Първият механизъм, за да може да контролирате едно общество, вие трябва да имате информация за това общество. Ако не знаете какво става, вие не можете да контролирате една система. В съвремието тези възможности са фантастични, ще ви покажа горе-долу за какво става въпрос. След като сте информирани за това какво става в обществото, вие трябва да имате средства за въздействие. Т.е. вие трябва да може по някакъв начин силово да наложите вашата воля. Т.е. да принудите обществото да се развива в дадена посока. Новите технологии също ни дават почти безгранична възможност в тази посока. Така, как се събира информация за това, което става в обществото? Ами, то става някакси незабелязано. Всички ползваме новите средства, обаче никой не се замисля какви възможности дава това. Особено в ерата на навлизането на телефоните като нещо, което всеки притежава, няма гражданин на тая планета, който да няма смартфон. Това придобива вече абсолютно тотален размер. Сега няма да изпадам в подробности, ако го интересува, после мога да ви разкажа детайли, защото това са лекции, които ги вода на студенти, но абсолютно цялата информация се събира, мониторира и обработва. За това какво правите, къде се намирате, какво говорите, какво ви интересува. Използват се технологии, които се наричат Big Data. Това е модели, които събират огромни обеми информация, автоматично ги обработват, защото това човек не може да го обработи. Използват се елементи на изкуствен интелект за анализ на тази информация. И общо взето от това, което в миналото е било само някаква мечта и там филми сме гледали или книги сме чели, в днешно време е реалност. Нали? Не е бъдеще, е реалност, която в днешно време съществува. Въпросът е не дали имаме информация за всеки отделен член на обществото, по-големия въпрос става какво да правим с тази информация. Нали? Тук почва да става вече интересно. Така, как се контролира информацията? Има меки и груби форми на контрол на информацията. По принцип информацията тече в две посоки. Едната посока е от индивида и неговия телефон или компютър към централизираната система за събиране на данни. Другия поток е обратно, това, което се пуска до хората, т.е. което индивидът чете и научава, когато, да кажем, чете по интернет, роби по социалните мрежи. Близко е до ума, че ако искаме да осъществим някакъв контрол върху едно общество, ние трябва да можем да контролираме този обратен поток информация, който постъпва. Има груби и меки форми на контрол на информацията. Меките форми се осъществяват чрез социалните мрежи и търсачките, като Google. Значи, за всяка такава система работи алгоритъм, много сложен алгоритъм, който е сърцето на тази система, който е програмиран как да обработва информацията. Тоест, какво да ви се подава да виждате като ежедневни новини или като това, като си влезете във Facebook, какво да ви се показва. Това нещо се програмира, насочва според желанията на тези, които управляват системата. Отчасти това се ползва и за реклама, но това е само частично. Основно се ползва за контрол на идеология, вяра, политически предпочитания и всичко друго. Ще говорим малко по-нататък.